Така казвам добър ден на господин Тодор. Добър ден и благодаря за поканата. Путин анексира 15% от Украйна, господин Тодоров, но въпреки тържествените му изявления и поведение, на фронта се случват съвсем различни неща и може би му предстои поражение. Тези неща ще обсъдим. И даже тия окупираните територии и тях може да загуби. Така че не е ясно какво точно окупирал. И какво точно референдума покривате. Да. Не псевдореферендум и да ги използваме точния термин, защото това са наистина фарсове, които... Да започнем от изявлението. И какво видяхте от изявлението на руския президент? Кажа, че тези 15% от територията, които буквално Русия анексира, както на времето 2014 анексира Крим, това е една територия, която има размера на днешна Португалия. Значи, представете си, че някой е окупирал Португалия. Същото е като териториално заграбване. Даже не случайно един анализатор беше нарекал Путин крадец на земя. Това е най-малкото, което може да кажем. За него трябва да се използват термини. Аз в нашия сайт го ползвам, използвам тия термини. Това е военно престъпник, това е бандит, руската тъй наречена армия е терористична армия. Това, което те правят е в пъти по-нечовешко, зверско, това, което правят Хамас, Хизбула, всякакви Алкайда и други, особено тези, които изброих проиранските групировки, които с самоделни ракети обстрелват, примерно, израелски селища. Не знам защо не се използва този език. Това е държава терорист. Тук съм изцяло на страната на украинците, на Зеленски и на другите, които заявяват, че международната общност трябва да обяви Русия за такава държава терорист. И това, което чухме от изказването на Путин, който в България, да ги наречем местните руски националисти, чета няколко такива сайта и говорители, много явно платени, заявяваха, че това била една велика реч, но това, което аз мога да извлека като сублимат от неговата реч, е едно много арогантно антизападно говорене, което, между другото, стъпва на една идея, че Русия е обсадена крепост, че тя ще бъде нападната, което е пълна глупост и мога да обясня чисто геополитически, защо никой няма да нападне Русия. И че Русия трябва да едва ли не да се готви за война. Неговото говорене за използване на ядрени оръжия, аз също смятам, че не е до край блъв. Тоест, те имат официални документи, в които това е заложено. Как могат да го направят и дали ще го направят, според мен, зависи от съответната реакция, включително и поне официални канали, които Запада използва, за да обясни на джуджето в Кремъл, както му казват нациста, Путин, че преди да е посегнал към това оръжие, той и кликата му ще бъдат ликвидирани. Как ще го направят, това е отделен въпрос. Между другото, има вече доста разгърнати анализи на Пен Ходжес, има анализи на други анализатори, Агил Рустам Заде, един прекрасен азербайджански анализатор, който казва, че при използване на ядрено оръжие, Западът има достатъчно мощен конвенционален отговор, с който няма да използва ответно ядрено оръжие на тактическо ниво, поради простата причина да не дава основание за ядрено ескалиране. То затова и темата съм сложил Кремъл срещу света, защото много се спекулира кое е света, Запада не е света, Китай, Индия и така нататък са по-голямата част. Само че при такъв сценарий, ако той не блафира, и Китай ще се обърне срещу него. И да, Индия, може и всичките... Да, защо? Да, обяснете. В договора за неразпространение на ядреното оръжие директно е записано, че ядрените държави в света би трябвало да отговорят на всяка една държава, която има ядрено оръжие, която нападне неядрена такава. Това е един от членовете в договора за неразпространение на ядреното оръжие, по който е страна и Русия. Разбира се, тя не го спазва, както не спазва, да не кажа стотици, но десетки международни документи, включително като почнете от устава на ООН и минете през много други конвенции. Това, което тя прави, всъщност днешна Русия е нацистка Германия с ядрено оръжие. Това трябва да го обясняваме, защото ако на времето Обединения Запад, разбира се, включил по принуда и тогавашните съвети, които между другото с Германия започнаха заедно Втората световна война на 1 септември 1939 година, ако тогава Запада не беше ускорил разгрома на Германия и ако пък Хитлер беше прозрял идеите на Вернер фон Браун, създателя на ракетните оръжие на
Германия и част от разработчиците на тогавашната идея за ядрено оръжие, нямаше да бъде света днес. Представете ли си Хитлер с ядрено оръжие? Ми те пускат над 4000 ракети върху Лондон и избиват хиляди хора. Достатъчно е било вече една усъвършенствена ФАУ 2 с ядрена бойна глава примерно 20-30 килотона и войната приключва. Веднага изчегъртваш един от основните съюзници. Това, което виждаме в момента, и тук трябва да кажем, че колективния Запад, но не колективния Запад, а неговите така наречени лидери, включително на САЩ, защото никой не говори за Обама, изключително слаб, продажен, некадърен, каквото сетите лошо като определение за Обама, може да го кажете. Също може да кажете... Бившият президент Обама. Да, Обама, президента на Съединените щати. Къде е Меркел? Меркел се появи в едно интервю и най-нахално говори все едно, тя няма нищо общо с това, което в момента става в Украина. Между другото, той, Путин, нали, твърди, че го напада Запад от години. Остане това какви инвестиции имат, такива, каквито ние може само да мечтаем. Западни инвестиции са в Русия. Да. Но пък той е най-обгрижвания президент от, примерно, от Блеер на Великобритания, която е по принцип, нали, винаги са били в по-остри отношения от Буш. Това е най-обгрижвания човек. Така е. И си позволява он ден да казва, че Русия искала едно нещо, искала едно добро отношение към нея от Запада. Ми те го чакаха диванче прас, както се казва. Помните ли на срещи? Наредени като войници и чакат Путин да дойде. Който винаги закъснява. Който винаги закъснява. Сега му го връщат, защото он ден в Таджикистан на срещата го накараха и тримата да ги чака. И Ердоган, и китайския президент. Понеже казах нещо важно, тук в България виждам, че самозвани геополитици говорят едни глупави опорки, как Китай, Индия, може би 2-3 още други такива страни. Били създали нов полюс. Няма такова нещо, бе, хора. Ви не знам каква информация имате. Индия е член на Азиатското НАТО. Индийският премиер на три носа на главореза Путин в лична среща му казва, това, което прави, е напълно недопустимо. Китай в момента води една изключително балансирана политика и много внимателна, защото половината китайски банки са с капитал от Запада. Запада, ако реши, може да приключи Китай буквално за няколко месеца. Вие знаете ли, че няколко хиляди селски въстания има в Китай всяка година? Там е котел от различни етнически общности. В момента, в който някой реши, че тази страна преминава граница, защото тя, Китай, не е, както знаем, свободна страна. Там има огромни нарушения на правата и на малцинствата, и на китайските граждани. Би могло, казвам би могло, и това ще се случи в периферията и на днешна Русия, да избухнат етнически конфликти. Да, Китай си е сериозна икономика и... Икономиката е цяло подчинена на западния пазар. Да, Китай без западния пазар е нула. Сравнявам сравнение с Русия. Китай е сериозна история. Естествено, не разчита на газ и нафта, ами на производство и на технологии. Но не е, как да го кажа, независим в смисъла, че е самодостатъчен. Тоест Китай е така построен от 80-те години, че той трябва да работи за целия свят. Ето, никой не е самодостатъчен. Той е Русия иска да бъде самодостатъчна. Затова крадат перални, за да вземали чиповите от пералните. Вие представите какви идиоти. Добре, обаче е това, което отбелязах и в началото, а пък вие знам, следите бойните действия, чета Зона Нюз, да, всичко най-актуално има. А сега, ето, докато той обявява как прибира територия от Украина, част от тези територии той не ги е прибрал. В момента край Лиман, сега не даже мога да проверя, защото всичко е въпрос наистина на минути на часове. Очаква се украинска победа, може да видим и покритие, колеги. Какво става на фронта? Извън неговите такива съобщения. Става нещо, което трябваше да стане по-рано. Тук, ако имаме критика към Обединения Запад, свободния свят, трябва да кажем, че те не реагираха на време на искането на Украина да бъде получено оръжие, което да ѝ позволи да се противлява по адекватен начин. Отваряме една скоба. Буквално преди два дни последната военна помощ, която беше решено да бъде дадена на Украина, апропо с нощи Байден е подписал законопроекта, съдържа 18 реактивни системи за залпов огън Хаймърс. Вече украинците ще имат над 40 такива реактивни системи, като добавим и германските Марс, като добавим и още някои други британски производни, те наречените MLRS, Multiple Launch Rocket Systems, т.е. селективни системи за залпов огън,
ние ще имаме няколко дивизиона от подобни оръжия, тежки, които ще разкажат играта на руснаците, както и в момента им разказват играта. И аз тук ще отворя една скоба. Путин заплашва, че анексираните четири области вече били част от федерацията, тъй наречената Руска федерация. Добре, Крим, нали, той е част към тая федерация. След като там се разпространява силата на руската ядрена доктрина, защо украинците, като им попиляха две бази в Крим, расистите не мъцнаха. По същия начин съм убеден, че сега ще ги изринат и от тези области. Според мен, хубавото е, че в западните страни и в НАТО има изключително единство. Тук може би само Орбан буквално се превръща в пета колона в НАТО и в Европейския съюз. Не, онзи ден наши мисля. Кремлския. Да, Орбан казвате добре, но онзи ден и Митко СМС-а. Да, каза министър, че... забравете и отказа оръжие. Така е, значи това е една много последователна, в неприятния смисъл, последователна политика на българската политическа класа, която не, сега днеска сме в ден на размисъл, не мога да влеза в детайли да кажа кой пък не, е заявил да, и друго. Хората са нали, като позиция хората са следили и предполагам, че знаят. Но това е едно... Добре, като няма какво да кажеш, поне да си мълчи. Няма нужда да го казва това нещо. Той се похвали, този Димитър Стоянов. Нали, споменахте едно прозвище от... Митко СМС-а не беше пращал на главния прокурор СМС. Да, той се похвали с това, казва, докато съм аз, не. Ами нали така, Стефан Янев имаше такива твърдения, пък ония ден също и той на 180 градуса. Добре, да, не ги споменаваме. Сега, да, колективният Запад, ние и Унгария в това отношение сме изключение. Трябва да кажем, че дори на Македония изпрати тежко оръжие на Украина. За Словакия да не говорим. Словакия изпрати дори самоходни гаубици Зозана, които са много мощни и напомнят на самоходните гаубици Цезар, които Франция изпрати. Така че наистина Запада, добре, че не разчитат украинците на България и на Украина. Унгария. Да. Срамно е. България и на Украина, да, на Унгария, да. Срамно е, че ние се гордеем с това. Виждам така хора, които говорят, ами кога ще дойде български Орбан. Добре, че не се е появил български Орбан, да ви кажа. Защото в момента, който се появи български Орбан, и тук каквато русофилистична гмеш е пълна част от страната ни, просто не мисли, ще стане гражданска война в един момент. Така, в реакциите на Запада ги обсъдихме. Байден струва ли си, че блафира? И той е особен. Той от самото начало се държеше, сякаш е забравил, че той и Русия включително имат ангажимент към териториалната цялост на Британия на Украина заради ядреното и разоръжаване. Хайде, Путин видимо е забравил отдавна, нали? Той не спазва. И не си го спазва. Ама Байден, той какъв му е проблема, но сега казваш, отговориме, ще отвързи. Проблема му е възраст, това е. Оня ден призоваваше някаква починала конгресменка, я поздравяваше. Човека наистина на тия години. Но за да бъдем съвсем точни към истинските факти, трябва да кажем, че Байден днес е много различен от Байден преди 6 месеца. Защото и не само, разбира се, Байден, и германското правителство, външния министър на Германия, които, например, първите дни, ако приемем за верни свидетелствата на посланника на Украина в Германия, а няма причина да не ги приемем, на него са му казали, остават ви няколко дни, докато приключите. Нали? Всички очакваха руснаците да премажат Украина, нещо, което не се случи. И тук пак за пореден път ще кажа, че Украина воюва за нашата, за вашата, за моята, на всички българи свобода, защото аз лично нямам никакво желание да ми дойдат тук тия расистските орки. Като виждам какво правят в Украина, прощай ги, те правят онова в пъти по-гнусно, което са правили България след 9 септември. Изнасилване на жени, убийства на деца, масови убийства и погребения. Разрушаване с ракети на жилищни сгради. На кой човек му се отваря устата да застане в подкрепа на тази античовешка политика? Аз не мога да го помисля и да го разбера. Добре. Но да кажем, че Байден е променен. Ето сега с нощи подписа законопроект, който е в рамките на 12 милиарда долара, част от така, бюджета на щатите, с който Украина получава една много голяма помощ, включително 4 милиарда и половина, за да може правителството на Украина да си посрещне харчовете, това е много, много важно. В крайна сметка, факта, че всеки се променя, особено под стрес и така нататък, някой в добра, други в по-лоша посока. Видяхме България как
буквално някои хора се смениха и станаха изведнъж яростни агитатори за Путин, и то в такъв момент, което е просто и за мен не неразбираемо защо подкрепя това нещо. Който и дори да е бил, знаете ли, аз даже пак да казвам. И миналия път споменах, хора, които са били против войната в Ирак, на Съединените щати, или против независимостта на Косово, или така, днес подкрепят Путин. Има обаче двама-трима професори или професорки в университета, които принадлежат към лявото пространство. Част дори бяха от тия евразийски кръгове, които много категорично застанаха срещу войната на Путин. И няма нормален човек, който да застане. Нали? Само някакви отрепки от тази... Те пък трябва да са най-против. Трябва някой да е абсолютно отрепка, човешки, бих нарекал отпадък, за да застане на страната на хора, които избиват десетки хиляди цивилни граждани, жени, майки, деца, възрастни. Разрушават. Даже ако искат някой, това е въпрос и на русофилия, защото той съсипва две държави. Да, при това християнска държава, те унищожиха Светогорския манастир с ракети. Аз искам с това да завършим с тези протести около мобилизацията. Аз, доколко си спомня, вие, господин Тодоров, май не вярвахте в способността, нали, руския народ да обърне, нали, началството в Кремъл, тъй като въпреки протестите на някои трудно стават нещата, защото там се бие, арестува се, най-големите протести са в Северен Кавказ, в Дагестан, в Чечения. Може да видим, да, протести. Добре, това може ли да промени нещо? За момента няма такъв интензитет. Хората, аз напълно ги разбирам, на тяхно място, знаете, че появявайки се на такъв протест, най-малкото, което е глоба и административно наказание, а по-вероятно е 15 години затвор. Така че свалям шапка и се прекланям пред тези смели хора, които виждаме в момента на видеофайла. Трябва да кажем, че в Омск имаше руски протести на етнически руснаци големи. Имаше в района на Западен Сибир. Имаше в източната част на страната, дори в един от военкоматите Уст и Лимск ли беше, където един призивник, т.е. запасняк, разстреля, видяхте го това нещо, да, на видеофайл. Така че такива протести има. Не мога да ги пускам такива неща. Да, разбира се. За момента обаче не е достатъчно, но според мен ще има комплексно влияние върху режима неонацистския в Кремъл, и това влияние ще бъде съчетание от западните санкции. Тук да отворя една скоба от мен, да го запомните. Всеки, който говори срещу санкциите, волю или неволю, съзнавайки или не съзнавайки, артикулира опорки на Кремъл. Работи за пропагандата на Кремъл, и без значение дали го съзнава или не, трябва да кажем, че трябва да бъде поставен пълен игнор на такива хора. А ние поне не приключихме ли темата с газа след взривените тръби? От неясно кой. Ами, да видим кой има изгода от цялото това нещо, защото видяхте, че пропагандата на Кремъл се разгърна най-много. Те веднага почнаха да говорят, че това място, където са взривени газопроводите, било зона на отговорност на американското разузнаване, други такива дивоти. Има вчера доклад на датското разузнаване, където се говори, че са взривени няколко стотин килограма тротил, за да се получи това. От тук нататък двата газопровода ги пишете свършили, водата е нахлула вече вътре, нарушена е херметичността. Знаете как се полагат тръбите, има 15 см гумена облицовка, вътре като нахлува всичко приключва. Така че сме свидетели на една гигантска геополитическа революция, която се случва в момента. Югоизточна Европа и цяла Европа, западна в случая и централна, дай Боже, се измъкват от руското влияние. Онова, което 30 години така вкарваше в България един много неприятен привкус. Българския преход беше белязан с мирис на нефт и газ. Сменяха се правителства заради това нещо. Имаше директно купувани хора тук от Газпром. Службите ги знаят тия неща. За съжаление, с това може би ще приключа, е, че институциите, които трябва да опазват националната сигурност на България, действат с много кадифена ръкавица. Пръска се тук руска пропаганда и се тровят главите на хората, се пълнят с бръмбари, необезпокоявано, и това не може да продължава. Ако това продължава, наистина страната ни ще стане един полигон, в който никога няма да има единодействие, защото част от хората, поставени под подобна масирана пропаганда, подават, те нямат информация. Не са като мен и вас всеки ден да четат, да съобразяват, да
Много хора нямат време и са прави за това. Той са да работи или да чете... За... Недопустимо е от казионните, от държавните медии да се лее кремълска пропаганда. На това трябва да бъде поставен край. По всякакъв начин. И има институции, не ние с вас да говорим да кажат после, а тия искат цензура в БНР, примерно, или някъде другаде. Нали има институции за тая работа? Да. Добре, благодаря ви, господин Тодоров, за това участие. Уважаеми зрители, вие останете с програмата на телевизия СКАТ. От мен от името на целия екип ви желая приятен ден.